закъснявам с тренировка. Нарочно се успивам, защото състезанието в края на седмицата, което ще се проведе, е държавно първенство по фигурно празаране. Лично моите стартове ще се проведат вечерта между 9:30 и 10:30. И не мога да си представя как ще съм в настроение и ще имам желание да играя програма. И затова сега си позволявам да си лягам късно. Единственото нещо, което се изисква от мен, е да поддържам форма следващите 5 дни. И след това за мен състезателният сезон приключва. Тренировката мина добре, доволна съм от себе си. Буквално си мислех, че съм заснела няколко не са перфектни, но добри опити на двойния ми аксел. И се оказа, че през цялото време съм снимала размазано. След това се опитах да ги заснема отново, но вече бях много уморена. Ще видим какво ще излезе от цялото това нещо. Отивам на курс по импровизационен театър. Вече от 2 месеца мисля, че хода на него и продължавам да си ходя. Приключих с импрото, нищо не заснех там все пак. Не искам да снимам какво става там. Заредена съм с доста енергия. Обикновено импрото или ме изтощава, или ме зарежда с енергия. Днес е случай, в който ме зарежда с енергия. И сега отивам на фитнес. Аз отивам към като да купувам платове за Аниплей, а тя отива към НАП да си плащам осигуровки. Точно така, плащайте си осигуровките. Прекарах няколко часа в шиене с цел да не се пренатоварвам. Познайте кой е с температура. Няма състезание в последните няколко години, което да не съм дигала температура преди това или да не съм се разболявала преди това. На всичкото отгоре ми се появиха отново стомашни проблеми и сега ще пия пробиотик и обезболяващи и така нататък и така нататък. И ще се моля аджаба до 2 дни да се оправя, защото старта ми е, да видим, днес е вторник, ами старта ми е в четвъртък. Това съм аз след волна програма. Без скокове, само с пируети. Ето вам пишем.
Първи състезателен ден. Спах добре, което човек трябва да го запише TBH, защото обикновено не спя добре покрай стартове. Събрах си сака с нещата още сега от сутринта, отивам на тренировка, защото не съм сигурна дали ще успея да се прибера изобщо. Все пак се оказа, че ще се прибера до вкъщи. В момента сме, не знам, на някакъв автосервис. Брат ми, който в момента не е на шоферското място, ще ме закара до вкъщи и после ще спочина малко, може би пак ще поиграя Геншин, защото съм се зарибила и това е. Искам да видите, роклята ми е тук. Състезателен ден 2. Съществувах вчера. На кратката програма бях поканила зверски много приятели. Нямаше как изобщо да заснема нищо. Ако ме питате как се чувствам след кратката програма, не е като да съм доволна, не е като и да не съм доволна. Тъпо ми е за нивото ми на стъпките, което го няма. Но вината си е напълно моя. Аз, ако се погледна по-внимателно, литерали се спъвам на туизела и след това на едно гегенвенте пипам с зъб. Не знам колко са ми били чисти ръбовете. Имаме 6 минутна загрявка преди стартовете официалните. Нищо не се получаваше, ама под нищо имам предвид нищо и нищо. Когато си чух резултата, бях като actually pretty good. Мисля, че е това. В момента отивам на тренировка. Не закъснявам, за щастие. И буквално до сега хапвах фурнети. Не е най-доброто ядене, което може да ядеш за закуска, т.е. за каквото и да е. Но просто крейвинг, нали знаете? Ядяха ми се фурнети.
Не съм доволна. Целта беше да изиграе чиста двойна програма. Дори изкочих единичен аксел за тази работа. И въпреки това, даже имах момент, който бях като тя ще стане чиста. И просто почнах да правя глупости. Ключ, моля? Заповядай. Но да, трета съм, защото бяхме само 3. Thank you. Thank you. Дай да покажи. Ето така. И да, мисля, че това е влога от мен, който не знам защо дали съм заснела нещо качествено, но чао.